Българи, които сте днес тук, благодаря ви. Поздравявам ви за смелостта да застанете с лицата си срещу властта и да кажете оставка. Скъпи българи! Оставка! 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 Скъпи българи, които днес не сте тук, но ни подкрепяте. Благодарим и на вас. Благодарим на Видин и Северозапада, които протестираха срещу политиката на Бойко Борисов. На Варна и Бургас, на Пловдив и Благоевград. Господин Борисов, народа излезе по улицата и всеки ден си казва думата. А тя е оставка! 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 Днес тук, а и в цялата страна, сме обединени различни хора, различни политици, от различни цветове. Днес тук са с нас и Възраждане, и Пролет, и неправителствени организации, и пенсионери, и млади, и младите от чужбина. Защото сме обединени в едно. Искаме да отвоюваме България от паралелната държава, наречена Бойко Борисов и Шайка.